Бре дошли в Изворът, вашето пространство за мъдрост, духовност, самореализация и вдъхновение. Тук споделяме ценни идеи и практики, които могат да ви помогнат да разгърнете потенциала си, да развиете вътрешната си сила и да постигнете самоусъвършенстване и хармония в живота си. Независимо дали се стремите към личностно израстване, търсите път към духовното осъзнаване или просто искате да се вдъхновите за положителна промяна, сте на правилното място. Разговори с Бога на Нил Доналд Уолш е дълбоко духовна книга, която изследва важни въпроси за природата на живота, Вселената и Божественото. Книгата е написана под формата на диалог между Уолш и Бог, където Уолш задава въпроси, а Бог дава просветляващи, понякога противоречиви отговори. Диалогът предоставя задълбочени прозрения за човешкото съществуване, целта, страданието, ролята на религията, свободната воля и природата на Бога. Чрез този разговор читателите са поканени да разберат живота от по-висша, по-широка перспектива. Следва да анализираме подробно основните ключови моменти от книгата. Централна тема в разговори с Бога е природата на Бога. Бог, както е описан от Уолш в неговите диалози, не е авторитарната наказваща фигура, често изобразявана в религиозните текстове. Вместо това Бог е вездесъща, всеобичаща енергия, която прониква във всичко в Вселената. Бог не е отделен от човечеството или света, а е неразделна част от него. Както Бог разкрива в книгата, аз не съм отделен от теб, аз съм ти, всички сме едно. Тази перспектива успорва традиционните възгледи за далечен, осъждащ Бог и ни кани към по-интимна и лична връзка с Божественото. Според Бог в диалога хората не са предназначени да му се покланят или да се страхуват от него, а да го разпознаят като източник на безусловна любов и подкрепа. Книгата насърчава читателите да разберат, че Бог не седи и съди, а е вечно присъстваща сила на любовта, която направлява пътя на всеки човек към себе познание. Вие не сте човешки същества, които имат духовно преживяване. Вие сте духовни същества, които имат човешко преживяване, обяснява Бог, подсказвайки, че всеки човек е част от божествения източник. Освен това, Бог е описан като нямащ его, нямащ желание и нямащ нужда от нищо от човечеството. Няма причина да се печели Божията любов или одобрение. Любовта е просто даденост. Божията любов е постоянна, безусловна и винаги присъстваща. Обичам те, защото аз съм ти. Потвърждава Бог, насърчавайки хората да разпознаят светостта в себе си. Друг важен аспект от диалога е обсъждането на целта на живота. Бог споделя с Уолш, че целта на живота не е страданието или постигането на конкретна цел, а пълноценното преживяване на живота. Става дума за себе изразяване, откритие и растеж. Тук сте, за да преживеете кои наистина сте, казва Бог. Животът в този смисъл не е изпитание, а възможност за изследване и осъзнаване. Бог обяснява, че човешкото преживяване е еволюция. Хората не са предназначени да живеят в страх или робство, а да се развиват до най-пълноценното, най-автентичното си аз. Животът във всичките си форми е предназначен да бъде живян с радост, любов и цел. Животът не е за това какво правиш, а за това кой си, казва Бог на Уолш. Тази концепция измества фокуса от външните постижения и пренасочва вниманието към вътрешния растеж и духовното съответствие. Макар че книгата признава, че животът включва предизвикателства, тя подсказва, че тези предизвикателства са част от процеса на себе познание. Страданието не е наказание, то е инструмент за растеж, обяснява Бог. Този възглед за страданието не е за търпение на болка, а за използване на болката и трудностите, за да се задълбочи разбирането за себе си и света. Свободната воля е друга ключова концепция, която Бог обсъжда с Уолш. Бог твърди, че на човечеството е даден дарът на свободната воля и с него личната отговорност.
Хората имат способността да избират своите мисли, реакции и действия, и тези избори пряко влияят на техния опит. Вие сте създателите на собствената си реалност, напомня Бог на Уолш. Тази идея за съвместното сътворение е централна за посланието на книгата. Диалогът ясно показва, че индивидите не са жертви на обстоятелствата, а активни участници в оформянето на живота си. Всяка мисъл, дума и действие допринасят за реалността, която човек преживява. Вашите мисли създават вашата реалност, заявява Бог, насърчавайки читателите да бъдат внимателни към вътрешния си диалог и към убежденията, които имат за себе си и света. Дарът на свободната воля означава също, че индивидите имат силата да променят обстоятелствата си. Чрез промяна на убежденията и начина си на мислене, човек може да промени своята реалност. Не можете да обвинявате никого за това, което ви се случва, обяснява Бог. Вие създавате собствения си опит. Тази идея за лично овластяване оспорва убеждението, че животът ни се случва, а не е за нас. Тя кани хората да поемат пълна отговорност за живота си, включително за своето щастие и удовлетворение. В разговори с Бога концепцията за разделението е подробно изследвана. Много хора живеят с убеждението, че са отделени един от друг, от природата и от Бога. Това убеждение за разделение създава страх, осъждане и конфликт. Бог подчертава, че това възприятие е илюзия. Няма разделение между теб и никой друг. Всички сте едно с всичко, заявява Бог. Това послание за единство кани читателите да видят отвъд повърхностните различия и да разпознаят божественото във всички същества. Бог насърчава хората да се прегърнат един друг, като изрази на един и същ божествен източник. Когато нараняваш друг, нараняваш себе си, казва Бог, подчертавайки взаимосвързаността на целия живот. Това чувство за единство се разпростира и върху околната среда и природата. Бог говори за Земята като жив организъм, а отношението на човечеството към планетата се разглежда като отражение на това как хората гледат на себе си и един на друг. Планетата е живо същество, обяснява Бог. Вие сте част от нея. Това, което правите на Земята, правите на себе си. Концепцията за единство води до дълбока промяна в начина, по който индивидите подхождат към взаимоотношенията, природата и своите ближни. Тя набляга на състраданието, емпатията и разбирането. Един от по-провокативните аспекти на разговори с Бога е критиката му към традиционните религиозни структури. Бог обяснява, че религиите са създадени от човека системи, предназначени да разбират и да се свързват с Божественото. Те обаче не са единственият път към духовната истина. Не ви е нужна религия, за да ме познавате, казва Бог, което подсказва, че е възможна директна, лична връзка с Божественото, без придържане към каквато и да е конкретна система от вярвания. Религиите, според диалога, често създават разделение между хората и могат да бъдат източник на конфликт и неразбиране. Бог насърчава читателите да търсят по-дълбоко разбиране на духовността, което надхвърля догмите. Духовната истина може да бъде намерена във всички религии, потвърждава Бог. Ключът е любовта. Ако една религия не води до любов, тя не е истинска. Книгата кани читателите да намерят свой собствен духовен път, такъв, който резонира с сърцето и душата им. Тя подчертава, че всички хора са способни да преживеят Божественото директно и че духовността е лично пътуване на себеоткриване. Фундаментален аспект на книгата е идеята, че мислите и убежденията оформят реалността. Бог казва на Уолш, че мислите създават преживявания, а убежденията са лещата, през която хората възприемат света. Вашите убеждения са това, което ви ограничава, обяснява Бог. Ако промените убежденията си, променяте живота си. Тази идея поставя значителна сила в ръцете на индивидите. Тя насърчава хората да осъзнаят мислите си и да избират убеждения, които служат на най-висшето им благо.
Чрез промяна на негативните или ограничаващи убеждения, хората могат да трансформират своята реалност. Вашите убеждения са филтрите, през които преживявате света, казва Бог, насърчавайки читателите да изследват критично своите убеждения и да правят съзнателни избори. Това учение може да бъде овластяващо, тъй като кани индивидите да поемат отговорност за своите мисли и в крайна сметка за живота си. Силата да създаваш собствената си реалност е вътре в теб и като избираш мисли, които са в съответствие с любовта, мира и радостта, можеш да промениш преживяванията си. Концепцията за божествената воля е обсъдена подробно в разговори с Бога. Бог обаче пояснява, че божествената воля не е за следване на набор от строги заповеди или инструкции. Вместо това, божествената воля е за живот в хармония с истинското си аз и с естествения поток на Вселената. Волята на Бога не е нещо, което трябва да разгадаете, казва Бог. Това е нещо, което вече знаете. Това е най-висшата истина, която носите в себе си. Животът, в съответствие с божествената воля, включва отдаване на потока на живота и доверие, че всичко се разгръща за най-висшето благо. Това означава да се освободим от страха, контрола и привързаността към конкретни резултати. Когато се откажете от това, което смятате за правилния начин, се отваряте към безкрайните възможности на Вселената, учи Бог. Тази перспектива на божествената воля кани хората да спрат да се борят с живота и да се доверят, че всичко се случва с причина. Тя насърчава читателите да живеят автентично, да следват интуицията си и да се доверят на божествената мъдрост в себе си. Крайна сметка, посланието на разговори с Бога е послание за любов. Любовта е отговорът на всеки въпрос, ключът към всяко предизвикателство и пътят към духовния растеж. Бог обяснява, че всичко в живота, включително болката и страданието, може да бъде разбрано през призмата на любовта. Любовта е отговорът на всеки въпрос, казва Бог, подсилвайки идеята, че любовта е най-висшата истина. Да живееш живот на любов означава да бъдеш състрадателен и добър към себе си и другите. Това означава да се освободиш от осъждането, страха и разделението и да прегърнеш взаимосвързаността на целия живот. Когато живееш с любов, се привеждаш в съответствие с най-висшата си истина, обяснява Бог. В обобщение, разговори с Бога предлага освежаваща и дълбоко духовна перспектива за живота, съществуването и божественото. Чрез диалозите между Уолш и Бог, книгата насърчава читателите да се освободят от ограничаващите убеждения, да прегърнат божествената си природа и да живеят живот на радост, мир и любов. Тя оспорва традиционните религиозни възгледи, като същевременно кани към по-лична, пряка връзка с божественото. Като набляга на силата на мислите, свободната воля и значението на любовта, книгата предоставя пътна карта за живот на пълноценен, духовносен живот. Ако това видео ви допада и резонира с вас, харесайте го с палец нагоре и го споделете с двама човека, които също да се възползват от него. Ще се радваме, ако последвате нашия канал и се абонирате за него, за да не пропуснете предстоящата серия от клипове, която ще излъчим в близките седмици. И не забравяйте да оставите коментар по-долу, като споделите своите мисли, размишления и преживявания. Още веднъж благодаря, че гледахте и че бяхте с нас. Бъдете здрави и до скоро!